Учител по българска история трябва да отсъства за 1 час, а точно тогава му било часът, който трябва да преподава на учениците българска история. Нямало какво да направи и отишъл и извикал байчето, който бие звънеца. Ела, тук ако знаеш нещо за българска история. Аз ще знам на българска историята, ама аз ще говоря на българска историята, ама не мога да говоря хубаво, да сбъркаме нещо. Няма и да сбъркаш нещо, много децата ще разберат. Ари, отивай и почва. И ето как започва часът. Здравейте, ученики! Днеска, че го запознаваме на вас на българската историята от 14 век до 20 век. Гледайте, тук съм донесъл 5 портрет. 1 портрет, 2 портрет, 3 портрет, 4 портрет, 5 портрет. Всичкото портрет има 1 човек, 1 портрет има 2 човек. Защо има 2 човек, ще казвам после агатанка. Първото човек, виждате, Васил Левски. Българите са го предали, турци са го ебали. Това са го обесили. Другото снимка, виждате до него. С големите мустаци, с големите бърда, с келемавките гърдът. Това не е поп. Това е отцет Паиси. Написал бързата история. Написал така. Бързто род, куро ще режем коста на род. И другото снимка, виж до него. С големите мустаци, без бърдът. Иван Гавазов. Написал под индигото. Който не го чул, домашно изпражнение да учва на зус. И другото снимка, виж до него. Един снимка до човек. Кирил е метод на брат му. Написал бърза азбукта. Написал така. АБВГЗ. Съката, пъката, мъката, ща, ерголям, ермала, куям. И другото снимка, вижда с перото гълвата. Поет революционер Ристо Ботев. Събира 5 ашлака от румънското бряг. Ще преплува Дунава, целува майката на земя. Стига сърдата Дунава, сважда калъчката, вика, тос гемика мой ще остава. Който ни дава, дрязвам гъбата. Чува капитан на сирена гащи. Дава гемиката, стига бързото бряг. Ботев стъпва българската земя. Дига гълвата, бум, куршума на челото. Гълвата мира, другото може да живо не се знае още. Написал най-големата поезия за Амджик Димитър. Жив, той е жив, там бликана. Лежи пъчка, селенцето кискин пече, раната кискин тече. Се изтече кръвта, ще умре човека, бе. По един време ида вълк, лиже на рана. Майка еба него ми лечи. По един време настъпва с нощи. Ма става тъмно гъзди и бръкнат нема вижда. От небето с парашют пара 3 гьозел балерини. Чисто гол, много хубав. Само по едно пещималче на предното гъс. Задното лъщина мещината. След да пе Амджи Димитър, едната стата цилива, другата ранча първързва, другата прави другата работа. По един време Амджик Димитър се събужда. Ама курво край кърджат. Тя вика, пи кафе, слези. Ще води пак на моето курчакаци. Най-големата поезия е записана за Шипка. О, Шипка, 3 дена младите държинки с път на врот на пружинки. Турците долърват, искат да ги бъд. Солемон безумни сучи върхът пак и вика. Търчете, там има Шипков мармалат. А че върхът отговори с друг вик, назад, уй, ще ми де Шипков мармалат. И сега един виетнамец застанал пред една концертна зала и чете, че пише ВВШ. Весо, Венци и Шкумбата. Пита един до него. Прочавай се! Тук какво е? Той концертна зала, бе. Той е концертна зала, това вие, това какво е? Това е концерт, бе. Това са Весо, Венци и Шкумбата. Вие, те ко правят? Какво правят, бе? Правят смях, правят. Това смях какво е? Тия трината правят големите шаци, бе. Тия тримата правят големите шаци. Аз не искам големите шаци, искам голем кур. Виетнамец се оплаква, че неговата година съвпада с наш празник, който не е нова година.
В нас във Виетнам Нова година е на 2 февруари. А пък в България във 2 февруари е празник на газо. Не мога да разбера защо нашата Нова година с празника на газо пада. Застава виетнамец на една бензиностанция с един Мерцедес и пита: Прощавайте, това бензиностанция ли е? бензиностанция, не виж ли? Да, имате ли бензин? Има бензин, разбира се. А имате ли безплатен бензин? Как безплатен, бе? Такъв нема. Как да не има? Тук пиете, моето детете пиете има. Бедоловен. Аз бърка, всичко ми е угадо. Това у главата, аз бърка за главата много ги бърка. Сега да ми кажете, как мога да стигна до Варна? До Варна. Варна е чак на майка си опутката. Ти, майката пуската, пише тук да се знае къде е Варна. Тръгва по магистралата, среща го катаджия. Документи за проверка. Ето документи за проверка, тук дойде в България, цена бизнесмен, той метедете му ето. Стига плампа, бе. За къде пътуваш? Аз отивам чак на майка чупучката. И ето виетнамец, който знае българската история. Аз съм учил малко и българска история преди да дойда тук и знам за българите какво представлява. Да че знам даже и български малко знам, нали? Сега българската история каква е? Преди 12 години имало едно правителство, имало един Тодор Живков. Всички викали, че много лош човек, други викали много добър човек, обаче не се знае дали добър или лош човек, то трябва да се докаже. И така да ви кажа сега, едно време Тодор Живков е казвал така: аз ще ви дам да идете и да пиете, ма нема говорите. Който мълчи и слуша, яде и пие, му нема нищо. Ако вземе много да приказва, угадо. Новото правителство преди 12 години, когато вече Торживко го няма, направило нова тактика. Първо угадо, по-втори къде те от целия свят. Затова на всички българи по целия свят им е угадо. Двама шопи отиват на море. Един е си фанал едно гадже, вкарал го вътре в морето, прегръщат се, целуват се, само главите им се виждат. В това време идва една вълна, удра ги и ги обръща наопаки. Шопа държи здраво, изправя, изважда над водата. Тя каза: ах, сигурно много му обичаш, как ме извади да не се отдавя. ай, аз ще те пуща, ама да ли ме държиш за куро? Я те знам къде ще го отнесеш. Един отива на доктор. Докторе, добър ден, не съм добре с газо. Ануса искаш да кажеш. Ануса не знам, ама газо ми е зле. Анус и това, което го казваш, е едно и също, обаче аз съм културен и затова не казвам гъс, а ти го казва. Значи газо си е анус, така ли му викате, добре? Какво му е? Какво ти кам, значи развалене. Какво е развалено, бе? Какво ядем, това сарем. Ти какво искаш да сареш? Ядем картофи, седем картофи. Ядем боб, седем боб. Ядем зеле, седем зеле. Ти какво искаш да сареш? Искам 7 лайна като орът. И аз лайна по 7 лайна, бе тия, бе, майка. В публичен дом влиза гражданин и казва: добър ден. Имате ли тук някоя, която да е заразена от сифилис? Моля? Тук това е чист дом, бе, как сифилис? Няма такова нещо. Всички се проверяват. Ама немате нито една от сифилис. Няма, бе. Тогава як си одим. Чакай малко. Ти какво искаш сега? Искам се заразим от сифилис. И защо? Да заразим жената. Какво ще спечели с това? Тя ще зарази комшията Пешо. Он ще зарази жена си. Она ще зарази па другия комшия Колю, а Колю оди с 2 ученички. И ще зарази ученичките. Добре, ама ти какво ще спечелиш? Как няма да спечелим, бе, глеса? Той като зарази ученичките, те одат с един депутат. И ще заразят депутат.
И той депутат сега, че вкара сифилиса в Народното събрание и то, че има депутатски мандат, то сифилис. Какво ще стане? Какво ще стане? Сега той като влезе вътре, ще зарази една депутатка, тя ще зарази друг депутат и така цялото Народно събрание ще се зарази от сифилис. И защо искаш да го направиш? Да почнат депутатите да разсъждават с главите си, а не с куровите и путките си. Младеж се оплаква на приятела си. Ко направим, врач? Ко направим? 3 жени водим у нас и все готини, все убави. Искам се оженим, майка ми не ги харесва. Ко да направим така, че майка ми да ги харесва? Виж какво, защо не вземеш някоя, която прилича на майка ти? Тата баща ми няма да хареса. Възрастен мъж хванал младо гадже, завежда го в парка и казва: те сега сваляй гащи и почва. Виж какво ще правим? След като се съблякла, той погледнал, че не му станал. Моля ти се, обличате, че май некой идва, че ни фана. Дара, мръднеме по-навътре. Мръднали по-навътре. Аре, пак легай сега и виж какво става. Пак гледа, че не му става. Аре, ставай да бегаме по-навътре, защото май пак некой идва. Трети път отива, тя се съблича, той пак казва: май някой идва. Да носа двама, един да и бе тебе, един мен. Дете се връща от училище и казва на майка си: мамо, днеска учихме за животните, за семействата на животните. Животните са като хората. Например, кравата, бикът и теленцето. Значи, мамо, сега ти си кравата, тати и бикът, аз съм теленцето. Малка грешка правиш, моето момче. Бика живее през 3 преки, а баща ти е вол. Мъж чука на вратата, жена му се обажда отвътре. Извинявай, ама не мога да вляза, не мога да те пусна, защото съм гола. Кога като си гола? Аз съм сам. Да, ама аз не съм. Старец минава покрай една градинка, излиза една проститутка и му казва: айде, дядка, намалихме от цената. Много ефтино е сега. Стабилява на мен. Аз съм пенсионер и съм католик. За пенсионери само ако са езичници. Жена отива на лекар и казва: докторе, нещо гърлото не съм добре. Чека, погледне, ядеме. Сливици! Вадеме и ги фърляме. Тук гърдите нещо, тук в средата нещо ме боде. Момент да видя, така. Злъчка, вадеме и фърляме. И тук малко стомаха долу, ниско вдясно. Я да видиме. Апандисит, вадеме и го фърляме. Нещо друго се оплаквате. Не, путката не ме боли. Жена се моли на мъжа си: стига пибе, престани бе, погледни се на какво приличаш бе. Може и такова нещо бе, да знаеш, още утре отивам се развеждам за тебе, може и такова нещо. Погледни се, искам един път да те видя трезва. Ама един път да видя трезва. Ако ме видиш трезвен, ще се разочароваш. Ако знаеш тогава как ми се пие... Селянин вика на комшията си: комшо! Моля ми ядеш 2 кофи вода от твоя кладенец. Може бе, колкото искаш толкова взимай. Че моли 50 кофи. Защо 50 кофи, нали си имаш кладенец? Той ще да падне от кладенеца, па той е плитък, сигурно да е жадна. Аз сега не знам дали знаете, съм голям ловец.
То понеже... Какво казваш? Казвам, съм голям ловец, бе. Ти пък какво се интересуваш? Не, просто се интересува, така питах. Аз съм голям ловец, то не съм само аз ловец. То като почнеш по наследство, се предава от мен почва. Как от тебе? Защото и аз съм ловец. Той като ги започнеш, баща ми беше лоджия, дядо ми беше лоджия, баба... Баба ти? Баба ми не беше, ама беше мераклика и тя. Направи дядо ми баща му, помня. Помниш? Моя съм забрал, то отдавна беше. Ама се спомням, че с него бяхме на лов веднъж, направи дядо ми с баща ми, на лов за зайци. Вървим така и по едно време виждаме един пътък. А в това време гледам горе един орел. Фърчи високо, мъкни един заек и не се види. Добре, вие как го виждате, като не се види? Ние сме ловци, знаем как да гледаме. Ние ловците виждаме как не се види, не ме прекъсвайте, защото ще забравя за какво разправям. И дядо ми вика, гледай сега, ако ще го направя орела, като се прицекла, че орела се обърна нагоре с краката, почна да пада надолу, аз го чакам с един чувал отдолу, взимам го и заминавам. Чакай, а заека? Той заека продължи си фърчи, не само орела. Не само орела, не трябва и хищните птици в хащата ми. Обаче, ако не беше кучето... И куче ли имало? Кучка! Парашкия се казваше, Бог да я прости. Ама ние кучка, ами кучилище. Тръгваме веднъж на лов за пътпадъци. Сега пътпадъка фърчи отгоре, ние го дебнем отдолу. По едно време кучката спря под едно дърво и почна да рови дупка. Викам, кучко, не дей да ровиш, ма? Тя вика, не ще ровя. Чакай, бе, твоята кучка говори ли? Не, бе, тя не говори, ама аз се разбирам кой иска да каже. Не се разбира. Рови, дупка изкопа половин метър. Чакай сега, половин метър едно куче да изкопае. Може 1 метър да беше, бе, да знам така. Ама таман да е дъпна за опашката и тя излезе. В муцунката си държи едно черепче. Още щом го видях, веднага го познава, викам, той е черепът на Нерон, защото аз съм голям гинеколог. Археолог искаш да кажеш? Да, археолог, гинеколог, то все едно също. Все по дупки са бъркали. И гледам едно черепче, викам, той черепът на Нерон. Не може да бъде. Малко черепче викаш. Черепът на Нерон е бил много голям, така че следователно и главата и на Нерон е била голяма и черепът му трябва да е голям. Да, ама това е черепът на Нерон, когато е бил мъничък. По време на секс мъж в субливния момент почва да вика: "Мале, ква си путка, леле, ква си путка! Мале, ква си путка, леле, ква си путка! Кажи нещо и ти, ма!" И ти. Депутат решава да даде работа на безработен. Среща един безработен и го пита: "Ти безработен ли си, бе?" "Безработен съм, брач." Искаш да работиш?" "Искам, брач." "А какво мога да правиш?" "Аз съм косач." "Косач ли? Значи можеш да косиш." "Можем да косим." "Я да ти видя косата. Ето я." Тя е дефектна, бе. Тя е остра само от едната страна. Трябва да направим ефективен труд. Значи от другата ще наостриш. Значи налево косиш, надесно косиш, да нема празник. И после сено събираш. После като съберем сеното, се върнем да го съберем така на купи. Нема такива работи. Трябва едновременно всичко да се прави. Това гребло ти го завираме в газа. Значи налево, надесно и влачиш отзад. После се разкарваш. Ой, господин депутат, от ми не сложи един фелер на курата, работи ми нощно време. Трима рибари ловят риба и един казва: Мала, ако знаеш моята жена каква е грозна, ако беше тук една риба не беше фанем. Всичко бега от нея. И що търпиш?" По ти кам, знаеш ли, тя е грозна, ама па за сметка с това, знаеш, каква е тъпа. Втория казва: моята каква е грозна, кучка, котка, всичко от къщи избега, нема нищо, брат. И що я търпиш? Знаеш какви глисти има, бе. На шаранкъл, бе. Третия казва:
Мота пък каква грозна, като смъртта, братче, аз не смем да покажем. Колко е грозна. Трябва да я видите, иначе няма разберете. Ще дом да я видиме. Отиват в тях, то отваря един капак на мазето и казва: Пено, излез! Да слагам ли чувала на главата? Няма тъй бъма, ще показвам. Бабичка влиза в аптеката. Добър ден! Имате ли антилягра? Какво, бабо? Антилягра! Как антивягра, бабо? Няма да го говориш. Имаме само вягра. Антилягра нямате. Ма нямаме, бабо. Антивягра, като ни я пиеш. Твоя дядо вчера дойде и си взема вягра. Даде, той взе. През нощта, като лена им се надърви и умря. И сега искам антивягра, да му затворим ковчега.